То ще падне спокойно, това ръката не е се... Айде, бъди си след това. Ами излез малко. Мене ли бе? Да бе. Ще ви правя всички излез. Правиш как трябва да ми седи. Малко. Това ще направя, че... Точно така бе. Казва, да се играеш с матейка. Реш ми. Диаманта надолу не е... Диаманта надолу ли трябва? Налепих я. На себе си. Скъпа, близо да всичко експириенс. Те неща се научат в училището. Не сме как си си навиждал. Разчитам, знаеш, че много това Дето публикуваш готови. Дето публикуваш готови. Правим го по друг начин. Аз ще припадала нищо е, ти си знаеш какво нарисуваш. А музика ме тя ме бута на много тегла. Аз съм ще бъда търкали по дома. Словчко побега. Много ги. Да, значи Словчко побега. Ще бъда търкали по дома. Да, значи малко пръчки. Правим го по друг начин. Аз ще припадала нищо е, ти си знаеш какво нарисуваш. А музика ме тя ме бута на много тегла. Аз съм много ги. Вилки приправиш бе. Нова лична карта. Не мога да го говоря, не ти преча. Визирам себе си и съм и глуха, да, Кембридж. Кембридж, Норич. Аз ходих на колеж там. Ето толкова ще го правя по жълт. С ръката си. Нали си? Ще пляскате свинки. Усещам, че въртиш нагоре-надолу. Скъпа, какво стига близо да всичко експириенс. Те неща се научат в училището, не го можеш. Имаш много точно ръка, бе. Казва, да се играе с матейка. Сега го режем. Режи ми. Залепих я и почна да изсъмва от тук надолу. На себе си. Диаманта надолу не е... Защото е... Диаманта надолу ли трябва да бъде? Таймс. Насам се стола. Разчитам, знаеш, че много това... Какво си ме? Мото. Дето публикуваш готови. Малко пръчки. Правим го по друг начин. Аз ще припадала нищо е, ти си знаеш какво нарисуваш. А музика ме тя ме бута на много тегла. Аз съм ще бъда търкали по дома. Словчко побега. Много ги. Да, значи а музика ме тя ме бута на много тегла. Дето публикуваш готови. Не трябваше да си.
човек, аз не си я не виждам. Аз съм ще бъда търкане кой домашно. Малко пръчки. Правим го по друг начин. Аз ще припадала нищо, ти си знаеш какво те слушаш. Много ви е. Значи мозоловчико побега.